расте. Какво с енергийно ниво регулиране не може да даде никаква категорична прогноза? След като на 28 септември петък Комисията за енергийно и водно регулиране прие решение за цената на природния газ за четвърто тримесечие на 2018 година, която ще бъде повишена с 13,89%. Но тъй като останалите ценообразуващи елементи, каквито са таксите за достъп, пренос, разпределение и снабдяване, остават непроменени, всички потребители на природен газ, както битови, така и бизнес потребители, ще заплащат пред четвърто тримесечие повишена цена от не повече от 8%. След това решение днес и въз основа на него, разбира се, днес Комисията за енергийно и водно регулиране прие измененията в цените на топлинната енергия от топлофикациите в страната. Цените на топлинната енергия се повишават между 2% и 28% за Violet Energy Varna ЕАД до 8% и 57%. Това е за EVN България топлофикация ЕАД Пловдив. Цената на топлинната енергия за топлофикация София се повишава с 7% и 97%. Относно изменението на цената на топлинната енергия, както и на природния газ, като причина за промяна на цената на топлинната енергия, искам да отбележа следното, което считам за особено важно. Получихме различни декларации от неправителствени организации, в които се говори, че в България се повишава цената на природния газ, след като цените в Европа остават непроменени. В таблицата, която ви е раздадена, можете да видите, че в рамките на една година, от 29 септември 2017 година до 28 септември 2018 година, освен промяната в курса на долара, което е около 2%, промяната в цената на суровия петрол тип Brent, това е петрола, чието петролни деривати мазут и газьол са ценообразуващи във формулата, по която се изчислява цената на природния газ, доставен от Газпром Експорт на Булгаргаз. И така тази цена в рамките на една година се е променила с 43% и 76%. Почти 44%. Макар че на 28 септември цената 82 долара и 72 стотни за барел, сега вече тя, преди малко погледнах, е още по-висока, 82 долара и 81 цент. Второто, което искам да отбележа и което вие ще видите в раздадената ви таблица, че промяната на цената засяга само топлофикации, които работят с енергоносител природен газ. Защото за тях именно се отразява промяната. Четирите топлофикации, които работят с енергоносител въглища, това са топлофикация Русе, Перник, Сливен и Габрово, остават с непроменени цени. Трето, в рамките на днешното заседание беше приет и проект на решение относно цената на електроенергията, считано от 1 октомври. Комисията ще подложи на обществено обсъждане този проект на решение, съгласно който комисията предлага да не бъде променена цената на електрическата енергия за регулирания пазар. Независимо кой е клиент на регулирания пазар. И четвърто, ако погледнете таблицата, ще видите, че изменението на цената на електрическата енергия, както и на топлинната енергия от високо ефективно производство, е практически в една и съща зона.
Електрическата енергия, това е високо ефективната електрическа енергия, се повишава с 6% от 85%, а цената на топлинната енергия, осреднена за страната, говоря, се повишава с 6% и 72%.